Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Отиде си легендата на българското кино Иван Иванов. Радо! Две трети от българите не достигат дохода необходим за месечна издръжка. В България сиренето, прясното мляко, яйцата и още 3-4 други продукта са по-скъпи, отколкото в Германия. Убийство в столицата. По информация на Посвета и у нас, жертвата е Мартин Божанов по прякор нотариуса. Надеждин, единственият кандидат за президент на Русия, който открито се противопоставя на войната в Украина. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Новина от последния час. Убийство в София в района на Горна Баня. По информация на по света и у нас, жертвата е Мартин Божанов по прякор нотариуса. Майя Димитрова е на място. Майя, добър вечер. Има ли нова информация по случая? Здравейте! Това, което знаем към този момент, тежкото криминално престъпление е извършено в затворен комплекс на територията на бившите дипломатически тенис кортове в квартал Горна Баня. Жертвата е разстреляна, районът е отцепен, на криминалистите са на терен и работят. Сигналът за убийството е подаден около 19.30 часа. Официално наистина все още не се съобщава самоличността на жертвата, но неофициално се предполага, че става въпрос за Мартин Божанов с пряко нотариуса. Името му се свързва с схеми за измами. Вероятно това е и причината за стрелбата тази вечер. На място тук се очаква да пристигне и главен комисар Живко Коцев. Според източници на по света и у нас, полицията в София е вдигната на крак, за да търси извършителите. Проверяват се и автомобили на изхода на София. Там има и полицейски патрули. Майя Димитрова е на мястото на тежко криминално престъпление тази вечер. Имаме готовност да включваме по време на емисията. Напусна ни легендата на българското кино Иван Иванов. Любимецът на поколения българи с знаковите роли във Всичко е любов, Комбина, Мярка за неотклонение и Лавина. Всичко е живот, каза с поезията си големият актьор, носител на икар за чест и достоинство. Иван Иванов напусна земната сцена на 72 години след тежко боледуване. Радо! Лошото момче на българското кино. Иван Иванов. Когато го избрали да изиграе 18-годишния Радо от Всичко е любов, бил на 27 години. Сам казва, че поне малко прилича на него. Аз никога не съм бил злобен с нея. А тогава бях направо злобен. Защото знаех, че ще ме хванат. А нея никой не я гони. И някой път, като ми се прииска да съм свободен и никой да не ме гони, идвам и да крещя. Затвърждава образа си на бунтар с ролите на Сен в Лавина, Вас в Комбина, Траян в Мярка за неотклонение. Човек трябва да направи един удар. Копчета ли ще прави? В космоса ли ще литне? Роман ли ще напише, но трябва да направи удар. Иначе няма смисъл. Иван Иванов има роли и на театралната сцена. Издава и няколко книги с разкази и стихове. През цялото време имам чувството, че никога не съм се разделил с теб. Какво да ти кажа? Самота. Но с някакъв стандарт.
Увеличението на доходите не успява да компенсира инфлацията в страната. Над 1000 лева не достигат на хората с минимална работна заплата за месечната издръжка. Това показват изчисленията на КНСБ за миналата година. Близо 1440 лева е необходимият нетен месечен доход за издръжка на един работещ, който живее сам. А за тричленно семейство сумата е почти 2600 лева. Достатъчни ли са обаче и тези пари? Това провериха Цветелина Катанска и Даниела Василева. Две трети от българите взимат под необходимия нетен доход за издръжка на живот, показват данните на КНСБ. Българина продължава да получава ниски доходи. Близо 40% от работещите българи получават заплата до 1000 лева, независимо от страната ми на 2000. При тези продължаващо растящи цени на хранителните стоки няма как да генерира друго усещане, освен усещането, че обедняваме. От миналата година до сега издръжката се увеличила 6,4%, но въпреки увеличението на доходите трудно се компенсира инфлацията в страната. Сиренето, прясното мляко, яйцата и още 3-4 други продукта са по-скъпи, отколкото в Германия. Пример, краве сирене килограм 9,20 евро. България, в Германия краве сирене килограм 7,16 евро. Кристина Василева от Русе, с мъжа имат две деца, висшисти са. Доходите им са над минималните, но за да им стигнат, правят компромиси. По думите и така изчислената от КНСБ издръжка на живот не би била достатъчна. За мен е недостатъчно, нито за тричленно, нито за двучленно, тъй като инфлацията е много голяма, цените постоянно растат, всеки дневно. Според Кристина, за да може едно семейство да живее нормално в днешно време, трябва да получава по минимум 1000 лева на човек. При децата нуждите са променливи, постоянно растящи, и примерно един тинейджър и едно дете на 5 години може да се сравнява с нуждите и те са много различни. Но като цяло в България всичко е възможно. Предполагам, хората някак си успяват да живеят, но трудно. Около една четвърт от хората у нас по данни на КНСБ получават минимална заплата. С нея, пак по изчисления на синдикатите, към края на миналата година хората са успявали да си купят едва 7 пъти най-необходимите храни и литър гориво. Има ли изтичане на класифицирана информация от служба Държавна агенция Разузнаване? За това съобщи се председателят на парламентарната група на ППДБ Атанас Атанасов в ефира на БНТ. Според него ДАНС не са извършили детайлна проверка и преписката е била прекратена. Атанасов отново упрекна президента, че влияе на службите, които са под негово ръководство. Атанас Атанасов твърди, че по време на служебните правителства, съставени от президента Румен Радев, са създадени корупционни схеми, които пълнят черна каса. По думите му обаче, голяма част от структурите в държавата, които трябва да разследват тези схеми, се оглавяват от хора, назначени от държавния глава по предложение на съставените от него правителства. Виждаме, че службите за сигурност изпълняват това, което идва като разпореждане от президентство. И там вече идва в това проблема, че се прикриват определени обстоятелства, които са свързани с действия от хора близки до президента. Атанасов цитира преписка в Софийска градска прокуратура, касаеща изтичане на чувствителна информация. Номер 208-69 от миналата година, която е била прекратена от прокурор Николова, не знам коя е тази жена, данните вътре са фрапиращи и има проби в националната сигурност през цивилното разузнаване ДАР. Поради тази причина е възложена проверка на ДАНС, което е контрразузнаването, и там всичко са замазали и са прикрили. Става въпрос за изтичане на класифицирана информация и за осветяване на служители на разузнаването, което е много тежък провал. Атанасов твърди още, че проверката, извършена от ДАНС по тази преписка, е била повърхностна и по този начин всичко е заметено така, че преписката да бъде прекратена от прокуратурата и да не бъде образувано наказателно производство. Той даде и друг пример. Имам много тежко напрежение по линията за даване на българско гражданство. Тук има някакъв митичен човек, който се занимава с това. Казва се Глеб Мишин, който е порождение украинеца, ама майче е руснак, който осигурява цяла тук кавалкада от хора от руски произход, които получават българско гражданство. Как ги осигурява? И това има офис в Москва. Според Атанасов, именно в този офис се набирали кандидати за българско гражданство, които са етнически руснаци. ДАНС е сезирана по този случай. Има конкретни данни за раздавани пари и кой колко получава. Въпросът е в друго, че
А на мен ми казват така, няколко пъти сезираме ДАНС за безобразията, които се вършат от техни служители, защото основната дейност по проверка на автентичността на документите и изобщо българския произход на тия лица е ДАНС. И оттам ни казват, ние имаме оперативни интереси, ние са месет. Това е специфичен канал за инфилтриране на хора от разузнавателните служби на Русия в Европа. Нали знаете, че гражданството се дава с указ на вице-президента в случая? Делегирани от президентството. Така. Нали, твърди се, че в този казус една част от парите, които се събират, отиват в тая посока. От ДАНС до момента не коментират изнесените от Атанасов данни. Председателят на ГЕРБ Бойко Борисов не е канил президента да участва с глобката. Това увари самият Борисов и призова лидерите на останалите партии в управлението да кажат отправили ли се покана. Още вчера Асен Василев отрече да са правили такава оферта. А Делян Пеевски днес припомни, че ДПС не участва в изпълнителната власт и този въпрос е към ГЕРБ и ППДБ. Като интересни. Така лидерът на ГЕРБ определи думите на вице-президента Илияна Йотова, че към президента е имало, цитирам, оферти да стане част от сглобката. Тъй като аз не съм отправил такава оферта, да попитате лидерите на другите партии от сглобката, кой е отправил такава оферта. Винаги е прозирало по време на избори, зад кого стои президента Радев. Когато Кирил и Асен са на един плакат с него, трудно е да се скрие прозирали или не подкрепата им за президента Радев или по-късно подкрепата, когато са били министри в служебното правителство, подкрепата му към тях. Още вчера Асен Василев отрече да са предлагали на президента участие в сглобката. Днес Петков препотвърди. Аз знам за Продължаваме промяната, в никога подобно нещо даже не се е дискутирал. Хубавото в нашия случай, че 5 часа дискусии, когато говорихме въобще за създаването на сегашната конструкция, беше записано и пуснато на всички български граждани. От ДПС изтъкнаха, че този въпрос е към ГЕРБ и ППДБ. Ние не участваме в изпълнителната власт и няма да участваме и нямаме желание, тъй че тези въпроси са към тях. Делян Пеевски все още не е викан в прокуратурата за допълнителна информация, след като призова обвинението да провери президентската администрация и по-специално Сотир Ушев и Николай Копринков. Прокуратурата работи по всички теми. Очакваме, направил съм запитвания вече. Очаквам, нали, че ще има реакция. И надявам се да не се бави прекалено много, защото виждате, че обществото се вълнува от тези въпроси и какво се случва в тъмната институция. Винаги съм ползвал алегори, когато съм говорил за пътя на Копринката. Никой не се разпозна тогава и никоя медия не прояви интерес. Много интересно как са правени служебните правителства. Кой се е срещал, кой е договарял хората. Това са огромни назначения. За пътя на Копринката, което беше дискутирано неведнъж. Ами ето в момента, ако имаме работещи служби, това няма да е просто общи приказки, а би трябвало да има истинско разследване и това истинско разследване да доведе до истински резултати. След като ППДБ отново заговориха за реформа на службите, Борисов припомни, че за 3 години Румен Радев еднолично или заедно с ППДБ е назначил не само ръководителите, но и заместниците им в службите. Аз не искам еднолично, която и да е политическа партия, да се меси в работата на независимите служби. Считам, че за тези години, които са били, ако те не са събирали доказателства, ако те нямат информация, всичко, за което говорят и господин Пеевски, и господин Радев, се окажат слухове. Аз това, което със сигурност знам, как Пламен Узунов с една торбичка се среща с питиците, моят Делян Добрев го беше видял. Знам, че господин Борисов се така притеснява от тази реформа, но тези служби трябва да бъдат предвижени напред, защото в противен случай нито аз, нито някой друг може да бъде директен съдник само пред микрофоните. Относно появили се призиви за импичмент на президента, лидерът на ГЕРБ заяви. Импичмент е абсурдно да се говори, не да се мисли за човек пряко избран от народ. Както и абсурдно този човек, който има цялото доверие на обществото за обединител, да говори като партиен лидер. И да не харесва до този момент нищо, което се е случило в България, освен служебните правителства. Делян Пеевски коментира и регистрираната търговска марка 3 март.
нали, като се създаде 3 март, гледам, че я създават. Ако има разговори, ще видим каква ще бъде тази партия. Ако е проруска, както очакваме, никога няма да работим с нея. А с наближаването на ротацията, Николай Денков и Мария Габриел работят по анализа. И до 10-15 дни се очаква среща и с лидерите, на която да го обсъдят. Сега отиваме към мястото на убийството от тази вечер. Нека да чуем подробности за случая. Производство с първото действие по разследването за убийство. Сега цяла нощ екипите ще работят на място и ще събират доказателства, ще работи доста интензивно, но това е първоначалната информация, която наистина имаме и ние и която може да дадем на този етап. Какво става въпрос за Мартин Божанов? Каквото информация има в МВР и в прокуратурата за този човек? Това са неща, които ще се установяват допълнително с подробности. Може би ще получите и такава информация. На този етап аз няма как да ви я дам. Евентуално някой от колегите, ако има такава към момента. Може да повторите за Мартин Божанов, става въпрос. Този човек е интересен на прокуратурата някога и с какво? Този човек, аз доколкото знам, е бил в годините интересен покрай делото Крашевски, нотариуса. В момента служебно ми е известно, че в Софийска градска прокуратура има подадени сигнали за заплаха от негова страна спрямо магистрати. По делото се работи, разпитват се свидетели, установяват се и други неща. Това, което мога да кажа, че утре ще видя на какъв етап е делото, но знам, че се работи усилено, включително и за имотни измами. Името му се свърза с прокурорски рекет. Не мога да кажа прокурорски рекет. Не разбирам въпроса. Имаме сигнали, подадени от магистрати, които не са прокурори, за отправени заплахи към тях. Някакви заподозрения имате ли към този момент? Не. Ако може, вие, главен комисар Коцев, да кажете какво имате като информация по случая? Сами разбирате, че сме в началния етап. В момента се извършва оглед на местопроизшествието. Установяват се свидетели, очевидци. Умоляваме гражданите, ако разполагат с някаква информация, да ни съдействат. Охраната на комплекса кой е видяла? Това в момента се работи, изяснява се. Има патрули по входовете на столицата. Точно така, да. Все пак е извършено тежко престъпление, всички сили са дигнати на крак, така че работим да установим извършител на убийството. В колко часа се е случил инцидент? Малко преди 20 часа е получен сигнал. А кога са дошли екипи на полицията? Веднага след като е прият сигнал, са реагирали колегите. Виждате колко голямо присъствие от униформени. Това е на този етап. Определено сме в началната фаза. За издирването знаем, че разполагаме с информация, че са включени кучета, някакви по-специални... Каквото действия, е необходимо, целият ресурс е включен на Столична дирекция на вътрешните работи. Благодаря ви. Както разбрахте от разследващите, информацията към този момент не е особено обширна. Това, което се знае, е, че наистина става въпрос за Мартин Божанов и най-вероятно убийството му е свързано с разследванията срещу него за имотни измами. Градският прокурор, един от градските прокурори, не потвърди, че става въпрос наистина за случаите, в които са замесени и прокурори, за които се пише в публичното пространство. Засилена е охраната в цяла София. Издирват се все още извършителите. Към този момент няма официална версия, няма и официално заподозрени лица. Майя Димитрова от брифинга на МВР за тежкото убийство, което е станало тази вечер в София. Към другите теми, след като Общинската избирателна комисия във Варна обяви, че проверява сигнал срещу кмета на града Благомир Коцев за участието му към настоящия момент в търговски дружества, регистрирани в Малта, днес Коцев публикува документи в личния си профил в социалните мрежи. Те показват, че фирмите, в които участвал, са закрити. Разпечатките от Малтийския регистър засягат няколко търговски дружества. На тях се вижда, че състоянието на фирмите е отбелязано като заличена или заличена като несъществуваща. Благомир Коцев пише още, че няма и фирми регистрирани на Маршалските острови. Габриела Пеева, обвинена за убийството на съпруга си Пейо Пеев, вече е в ареста. Тя беше под домашен арест с мотива, че трябва да се грижи за децата. Вчера обаче мярката й беше променена в по-тежка.
Малко след 10 часа сутринта полицаи дойдоха в дома на Габриела Пеева, за да свалят електронната гривна, която и беше поставена при определянето на мярката домашен арест. С решение на първата инстанция Габриела беше под домашен арест, а майка и Красимира Трифонова беше задържана под стража. Двете са обвинени, че са убили 44-годишният Пейо Пеев. Габриела беше пусната вкъщи с мотива, че трябва да се грижи за децата си, но след като те бяха изведени в сигурна среда, Софийският апелативен съд измени мярката и в по-тежката задържане под стража. Докато полицията я извеждаше, Пеева отказа да коментира основната версия на разследващите, че до убийството се е стигнало заради неуредени родителски права. Габриела, защо се стигна до убийството на Пейо? Какво се случи в фаталната вечер? Съжалявате ли? Габриела Пеева живее в блока на улица Елемак от около година. Съседи разказаха, че не са я засичали нито в компанията на убития Пейо Пеев, нито с Велико Минков, който претендира, че е баща на второто й дете. В момента и двете деца са настанени при родителите на убития Пейо Пеев. Очаква се съдебното решение и ДНК анализът, след който ще бъде взето решението за родителските права на малкото дете. Европейската комисия направи днес първа отстъпка, за да успокои протестиращите земеделци в Европа. Брюксел предлага да се отложи въвеждането на изискването фермерите да държат 4% от обработваемата земя като непроизводствени площи. Брюксел удължи с една година безмитния внос и отмяната на квотите за продукти от Украина и Молдова. За да отговори на притесненията, свързани с значителното увеличение на вноса на някои селскостопански продукти от Украина през 2022-2023 година, Брюксел предлага въвеждането на защитен механизъм. Той трябва да гарантира, че могат да бъдат предприети бързи коригиращи действия в случай на значителни смущения на пазара на Евросъюза или на пазарите на една или повече държави членки. Борис Надеждин, единственият кандидат за президент на Русия, който се обяви открито срещу войната в Украина, представи необходимите 105 000 подписа в Централната избирателна комисия. Предстои оценка на тяхната автентичност. Заради Надеждин, хиляди руснаци стояха на опашки в студа. От началото на обявяването на кандидатурата му през октомври миналата година до момента са събрани над 80 милиона рубли. Надеждин разполага с 10% подкрепа и тя расте. 60-годишният кандидат е бил съветник на убития Борис Немцов, бил депутат и в Руската дума. От години общински съветник в Дългопрудни, градче на около 25 км от Москва. За Кремъл той би могъл да е удобният кандидат, чрез който се имитира демокрация и се създава впечатление за възможност на избор. Дни преди да навърши 100 години, френски шампион по колоездене е избран да носи олимпийския факел на предстоящите това лято в Париж игри. Те ще се проведат от 26 юли до 11 август. Шаро Кост е роден на 8 февруари 24 година в предградие на Тулон в югоизточна Франция. Печели златен медал в отборното преследване на летните олимпийски игри в Лондон през 1948, заедно с Фернан де Канали, Пьер Адам и Серж Блусон. Кост е най-възрастният жив олимпийски шампион. Участвал е в 2 обиколки на Франция и в 3 обиколки на Италия, преди да се пенсионира през 59-та. През април 22-та той получи ордена на почетния легион. Мислех, че са ни забравили, мен и моите другари от 48-ма, казва бившият атлет и не крие вълнението си от предстоящата му изява. Беше удовлетворение да науча и мисля, че за един атлет ще бъде незабравимо да носи олимпийския пламък. Много съм горд с това. Такива бяха новините в последния ден на януари. Спокойна нощ! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.